Здравейте, дами и господа! Днес сме на стадиона на Нови пазар, както ние му викаме Нови пазар арена. И Дуспи днес по 3. Първият Зарко срещу един Иван. Човек, дет срещнахме. Сега ето го Зарко. Силва се. Шут. Гол. Да. И първи гол за Зарко! Здравейте, хора, съм Кристиян. Да, ти лапен си нещо. Кристиян! Почва да ма дразни. Кристиян! Сега второ Дуспа Зарко. Шут. Спасяване. Не, гол! Извинете, това беше гол! И втори гол за Зарко! Втори гол, да. Правилно му каза лапито до мене. Сега, Зарко отново. Трета Дуспа. Спасяване. Днес сме с топката на Зарко, която е от хубавите. Сега Зарко си отпразнува гола на пръскачките. Но сега пък той трябва да снима. Вижте, показва си плочките. Ето, снимай.